Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Captain Flame и това е моят втори channel update, който аз правя. Сега общо след ще ви кажа какви ще бъдат моите бъдещи проекти. Продължавам всичко свързано с Minecraft. Това значи Minecraft си направим, Minecraft Survival. Мога да продължа епизодите на Orcs Must Die. Това зависи... Може, но играта е много яка. Може да продължа. И добавям към колекцията си нова игра, която се нарича Hell Forces. Тя е купана игра, съм си я купил. Не знам дали имам за мунда. Сега ще покажа снимки от играта. Това са снимки от играта. Окей, ето е играта. Значи това е играта Hell Forces. Тя е 3D екшен с ужаси. 3D екшен ужаси, която играта е мултиплеер, но може да си играе и синглплеер. Мисля, че синглплеер са мисиите. Ето какво представлява дадена мисия. Трябва да убиете зомбитата, да спасите хора и разни такива неща. Ето още снимки тук в тунел. И да. Това мисля, че е първоначалната мисия, която ви спамва там в дадено градче. Ето тук. Значи играта е много яка, препоръчвам ви, ако има за мунда да се изтеглите. Мисля, че има там. И да. Също така искам да ви благодаря, че 44 ме гледат. Какво друго да ги кажа? Очаквайте много клипове да качвам. Само да дойде още някоя вакансия, да се надяваме, че ще има великденска или там пролетна или каква се води, не знам. Ще качвам много клипове. Просто сега тази седмица имам класни, масни, всеки тъпотики и можем по един-два клипа на ден или не го знам. Да знам. Този клип ще бъде качен днес. Това беше всичко от мен. Следете моите клипове, ако ви харесват и чао!